Днес е понеделник и биткоин се търгува на цена от около 118 400 долара. Готов ли си за доза криптоновини? Нека ги разбием на разбираем език. Първо, виждаме информация, че Великобритания се опитва да продаде около 7 милиарда долара от конфискувани биткоини, за да подкрепи бюджета си. Но внимавайте с тези новини, има хора, които ги определят като сензационизъм, особено в текущия положителен ритъм на криптопазара. Второ, ако се питате какво се случва в криптосвета днес, имате мен. Ще ви държа в течение за всичко важно, което се случва с цената на биткоин, блокчейн, DeFi, NFT, Web3 и регулациите за криптовалутите. Третата новина е, че компанията Strategy продължава да натрупва биткоини, като постига исторически високи стойности през юли. Същевременно, общият пазар на криптовалути преодолява прага от 4 трилиона долара. Какво значи това? Още повече внимание към криптото пространството. Четвърто, трейдърите на биткоин и етериум очакват голям ход с насочена цел за биткоин от 125 000 долара, а етериум да достигне 3750 долара. Интересни времена ни предстоят, нали? И накрая, кой ще притежава най-много биткоини през 2025 година? От борси и ETF-и до суверенни съкровищници и криптомилиардери, картата на биткоин притежателите през 2025 година показва смесица от концентрация и тиха децентрализация. Но помнете, криптото пространството е винаги пълно с изненади. Това е от мен за днес. Ако ти е интересно, харесай видеото и последвай канала.